вечер, уважаеми зрители, драги съотворници и опозиция. Ще започна с леко оборване на първия говорител на опозицията. Така, вие споменахте, че ние сме търсили количество, а не качество. Извинете да попитам, къде го чухте това в речта на първия ни говорител? Никой не. Той изтъкна като факт, че има ръст в продажбите на въпросното издание на съответния комикс. Аз не виждам никакъв проблем да изтъкнем информация за това, че има и че това е успяло да се реализира на съответните места. И казахте, че комиксите са направени само за младите. Ами не мислите ли, че точно младите са бъдещето ни? В крайна сметка от тях те продължават напред след класиците, след учителите и да се развиват. Трябва промени. И ето защо ние искаме да направим промяна чрез тези комикси. Ще премина към нашия трети аргумент. Искаме чрез тази реформа да подсилим интереса на младите. В днешно време младежите са въвлечени, се интересуват повече от това как им се дава информацията. Да е по по-цветен начин, да е по-развлекателно за тях, за да им се разчупи съзнанието, да мислят. Защото в днешно време всъщност хората, учениците нямат тази сила. На тях не им е интересно в момента да четат българската литература, защото им е поднесена за тях по скучен начин. И затова те ще запомнят информацията, която им се дава, по-добре, ако им се поднесе по-интересно. Ето защо правителството иска да разпространи българската литература чрез комикси, като така чрез комиксите ще получат основни знания за съответното произведение. И ето там влиза ролята на учителя в училище да надгради с информация за въпросното произведение. Творбите, които се изучават в училище, са тежки и понякога учениците не могат да ги разберат. Комиксите ще са достъпен начин те да вникнат в сюжета на произведението, да разберат повече за героите чрез... Да, ще има картинки, точно за да ги улесним. Също така е доказано, че в днешно време повече хора избират да четат чуждата литература. Трябва да четат и нашата литература. И особено класиците. Трябва ни национално осъзнаване. Чрез комиксите те ще получат части от творбата, които ще им помогнат да разберат за какво става въпрос в съответното произведение. В литературни форуми е забелязано, че много често хората, които ги посещават, задават въпроси от сорта на има ли филм, има ли интерпретация, разказ или нещо, средство, което да ги улесни, за да не четат цялата творба. Това доказва, че не се чете в днешно време, което е проблем. Тук ви даваме още една причина да ни подкрепите в издаването им. Защото трябва младите да започнат да четат и да продължават напред. Трябва връзката между ученика и книгата да бъде възстановена. А чрез комиксите тя, първоначално тръгвайки от комиксите, те ще се заинтересуват от съдържанието на комикса, ще се заинтересуват от това, което четат. И това ще ги отведе до читането на книгата. Ето в това се опитваме ние да ви убедим. Като преминавам към нашия четвърти аргумент, и това е, ще открием работни места за български художници и писатели. Ще работим за културата и ще даваме възможност за реализация на млади таланти, вместо да ги
принуждаваме да емигрират и да работят за други. Има завършили специалисти в тези области, които не могат да намерят реализация в България. Чрез издаването на тези комикси ще намерим работни места за тях. Ще има писатели, които ще могат да пишат съответните комикси и художници, които ще работят по илюстрирането им. Така ще се зароди интерес към съответната професия за по-младите и за подрастващото общество. Това е добър шанс и за читателите, и за учениците, и за изкуството, като е известно, че изкуството в днешно време е доста ниско ценено. И чрез... Благодаря много. При положение, че в момента казвате, че е ниско ценено, как то ще се повиши качеството с един комикс? Така. Когато предадем комикса, когато той излезе, когато бъде публикуван и започнат да го четат ученици, виждайки тези илюстрации, хубави картинки, които са направили, това първо ще пробуди тяхното въображение, примерно да го направят по друг начин, да го илюстрират в собствената си тетрадка по различен начин. Така ще имат интерес да проучат кой го е нарисувал. И полека-лека с времето това ще бъде на по-високо ниво. Както професор Валери Стефанов казва, да си представим, че не само децата трябва да разбират Вазов, но ако си представим, че Вазов трябва от някъде да чуе езика на днешните деца, той няма да разбере нищо. По простата причина, че в днешно време децата не използват езика и не четат достатъчно, за да обогатят своите речници. Ето за това искаме правителството да ви убедим, че нашата реформа чрез тези комикси ще бъде много достъпен начин за учениците да седнат, да прочитат един комикс и след това да разберат, че всъщност българската литература е много значима. Много.